Здравейте! В една поредица от видеа, която стартира с това видео, ще ви покажа как ние лесно, безплатно можем да си направим сайт, собствен сайт, който ще се намира на сървърите на ето тази фирма 30webhost.com. Те предоставят тази възможност, не знам поради каква причина, но е напълно безплатна офертата. Значи разполагаме с гигабайт и половина място, 100 гигабайта трафик на месец. Това, ако на някой не му говори нищо, с две думи ще кажа, че това е напълно достатъчно за нашите цели. Значи, като подготвях урока, си мислех как точно да ги представя нещата. Аз в тези видеа ще вляза в ролята на управител на фирма, която се занимава с продажбата на камини, да речем. И понеже сега стартира моя бизнес, аз искам да направя безплатен сайт, за да пробвам как е в интернет, дали си струва да си плата. Нещо такова ми е идеята. Нека разгледаме какво предлагат все пак от WebHost. Те предлагат и платена версия на тази услуга. Платената версия не си струва. Значи, ако вие сте професионалисти, програмисти, едно страхотно място да си хостваме сайтовете. Наистина са добри на тази област. И също са толкова добри за безплатния хостинг. Значи да не ви губя времето с излишни глупости. Тук се сравняват двата типа услуги. Като за начало това ни е напълно достатъчно. Как да стартираме? Първо идваме на сайта 30webhost.com. От тук ние отиваме или на този бутон Sign Up, или така, пишеме цялото. webhost.com order PHP. Отваря ни се тази страница за нашата регистрация. Тук си пишем името. Аз се казвам Сава и си пиша Сава. Ще създам нов акаунт, да нови ми позволи .com, защото за целите на урока искам всичко да е от до. Правя си паролата, тя трябва да е от 6 символа и трябва да съдържа букви и цифри. Значи моята ще е how to 1. Повтарям си how to 1. Въвеждаме ето този гаден текст. Значи това, ако нещо е нечетимо, тук с стрелкичките мога да го смена. В случая това не знам R, N или просто М, така че пак ще го смена. Явно няма да стане по-четимо. Добре. Въвеждам техно наклона черта Балкар Омилем. Надявам се да съм го нацелил. Съгласявам се с условията за ползване, които мога да намеря върху този линк. И цъкам да си създам акаунт. Така. Толкова ми вика. Забравих да въведа това. Името на сайта, който искам. Ето. How to netao.net. Там ще се помещава моя сайт. Аз тук мога да въведа единствено името на сайта. А това тук netao.net ми се дава служебно от WebHost. Така, за съжаление ще трябва пак да го измъча това. Opt-in. Мисля, че нека видим дали ще успея. Добре, това е взето. Както и да е, така ще напиша, едва ли някой ще го е взел това. Така. Мога да му се не знае, ще почна да ругая. Така. Password. Да видим сега. Надявам се този път да успея да се регистрирам. Готово. Регистрирах се. Аз казвам Сава с този имейл. Този имейл не съществува.
току-що си го измислих. Надявам се някой да не ме псува. Така. Значи. Добре, видяхте как се регистрирате, защото то чака да се потвърди регистрацията. Значи няма да стане по този начин. Излизам от тук и ще си вляза през моя действителен акаунт. Все пак видяхте как се регистрира, а мен това не беше целта. Така, ето, продължаваме докъдето бяхме стигнали. Тук преди малко си играх с един сайт. След като потвърдите по имейл, нещата ще заприличат по този начин. Ще имате името на сайта, който създадохте, статусът ще се превърне от чакащ в активен и тук ще имате линк към контролния панел. Цъкаме към контролния панел да идем и ето какво ни се получава. Това тук ни е контрол панел на сайта. Точно на този сайт, защото ние можем да създадем още сайт. По-натам ще видим как става. За начало ни трябва ето тази опция. Website Builder. Цъкаме си на нея, след което избираме ето този първия линк. Цъкайки на него, то ще ни препрати към този помощник. Тук в 3 стъпки ние ще създадем нашия първи сайт. В случая ето това, gagata.comov.com. Във вашия случай ще е това, което вие сте си избрали. Тук не променяйте нищо, просто дайте Next. Тук при мен се получава така, защото аз имам вече сайт създаден, но при вашия сайт ще се получи ето така. Ето така ще ви се отвори. Така, от тук си избирате, нали, темплейтче, което искате. Ако ви се отвори по различен начин, може да ви се отвори тук, нали, да са подредени на 6 реда, на 2 реда по 3 картинки. Може оттам да си изберете или да затворите с хикчето и ще ви се появи по този начин. От тук с стрелката може да си местите страничките. Мисля, че са 15-16 странички, не знам точно колко са. От тук си скролирате и си избирате ето този темплейт. Ми харесва на мене, така ще ми изглежда моя сайт. Като така ще изглежда, означава, че тук ще пише моето име, тук ще пише моя девиз, тук ще са моите страници, моите снимки, моя текст и така нататък. Това просто е един вид скелето на сайта. Разбирате? Надявам се да разбирате какво точно казвам. Ако не, след малко ще го видите нагледно. Даваме му Next и тук какво следва. За момента нищо не промените. Ще ви кажа защо. Защото аз, ако съм от България, искам всичко да ми е на български. Въвеждайки името Website Name, Гагата. Нали така? Правя си името на Гагата. И му давам да инсталира сайта. Тук ме предупреждава, че ако имам сайт вече инсталиран, той ще бъде заменен и ще бъде унищожен. Това вас не ви притеснява, понеже това ви е първото инсталиране на сайта. Даваме му ОК и чакаме да се инсталира. Така, ако сте си харесали повече от един външен вид на сайт темплейт, де факто, върнете се отново, ето тук, цъкате отново тук, правите всичките стъпки отново и така може да си нацъкате 3-4 темплейта, които да си ги сменяте периодично, ако ви омръзне. Така, да видим. Първият линк, който ми се дава, е това нещо. Така изглежда моя сайт. И ето го резултата. Виждате Гагата, което въведох, как излиза. Затова ви казах нищо да не пипате, да продължите натам. Втория линк е линка към админ панела. Тази страница ще затворя, не ми трябва. Това представлява админ панела на вашия сайт. Ето това скромно тук. Също така линк към контрол панела има и тук, на същата страница. Не видяхте. Ако сте забравили, ето. Влизаме тук, отиваме на Website Builder
и отиваме към админ панела. Така. Сега, първото нещо, което трябва да направим тук е да отидем на config. Ето тук. Това меню. Config. От тук се настроила нашия сайт. След това отиваме на MetaTags. Най-долу ще намерим кутийката с избор на кодировка. Кодировката е начина, по който се представят буквите в браузърите. Не знам дали ще ме разберете, но няма значение това. Тук от това меню отиваме и намираме Unicode UTF-8. Маркираме го, даваме му да съхрани промените. Не знам дали ме разбра. Съхраняваме промените. И вече нашия сайт е настроен да бъде кирилизиран. И сега вече тук, ако напиша гагата, камини гагата, ето. И тук, нали, напиша, това не е заглавието на сайта, тук се попълва заглавието на сайта, тук се попълва девиза. Да речем, нашия девиз е най-евтините камини. Само че съм допуснал прописна грешка. Най-евтините камини. От това бутонче тук мога да си, значи цъкайки на него, ще ми се отворя това прозорче. Тук мога да си смена логото на моята фирма. Аз ако имам лого, ето тук от бутона избор на файл, ще ми се отвори ето това нещо. И от тук аз мога да си избера файл, който ми е логото. Нали сте запознати с това? Това е файловата система на вашия компютър. Предполагам, че това вече трябва да го знаете от предишните видеа, които сме правили. Намирам си папката, където е логото, цъкам си върху него, давам да се отвори. След това натискам Upload и понеже вече съм го качил, то ми казва, че вече съществува. Имам избор, ако натисна OK, то ще го замести, ще го презапише или направо натискам отказ. И когато това нещо го качите, то се появява ето тук. Всичките файлове, които качите, се появяват ето тук. След това, цъкайки на няколко от тях, виждате аджаба той какво представлява. Да цъкам си аз на моето лого, давам му OK. След това, ето тази чавка тук, аз казвам да се замести. Сега нека отида в моя сайт. Ето го заглавието на моя сайт. В случая, ако го запаметя по този начин, без да съм отметнал да се замести, вижте какво става. Първо искам да ви покажа, че благодарение на UTF-8 кодировката ми е оправена. Ето, всичко ми е оправено. Всичко ми го пише на български. Без заглавието, разбира се. Заглавието, както виждате, е иероглифно още. След малко ще го оправим. Ако дам тук чавката да се замести заглавието на моя сайт с картинката, с моето лого и му кажа да се съхрани, вижте какво става. В момента тук пише камини гагата, неевтини камини. Презареждам и вече имам логото на фирмата. Неевтини камини. Това е малката разлика. Кой както иска, така да се го направи. Следващото нещо, което е хубаво да видим, ето тук от това меню са ни показани всичките главни страници на сайта. И ние от тук може да изберем, когато влезете на този адрес gagatakomut.com, коя страница е първата, която ще видите. Дали това да е началната, дали да е с продуктите, дали да е с контактите и така нататък. Това нещо може да се променя постоянно. Всеки ден може да е на различно място. Началната точка на сайта. Темплейта по подразбиране. Тук, както ви казах преди малко, ако сте инсталирали 5 темплейта, ще имате избор от 5 темплейта.
случай аз ще избера друг темплейт по подразбиране. Езика си го оставяте и много е важно администраторския имейл да го смените с актуалния имейл. С вашия актуален имейл. Разбирате ли? Защото ако пуснете контактна форма и нямате истински имейл, писмата до вас няма да пристигат. Което ще е доста глупаво. Така, друго тук няма какво да гледаме интересно. Отиваме на MetaTax. Тези иероглифи тук са ето тези иероглифи тук. Това беше, ако помните в началото, когато ви казах да не пипате нищо и въведох единствено гагата, преди да съм настроил кодировката, ето това се получи от гагата. Сега вече, ако го променя на камини гагата, ето така, нали? И го запаметя, тук ще си пише камини гагата, след малко ще видите. От това нещо няма смисъл да го променяте. Това нещо, как да изглежда, нека го направим, айде, ето. Съхраняваме промените. Да видите. Искам да го демонстрирам, за да ви е ясно всичко. Идвам си тук, презвеждам страницата и какво имаме? Камини гагата. Ако отида на страницата продукти, ето какво следва. Продукти, името на страницата, две стрелкички надясно, камини гагата. Това нещо идва точно от тук. Виждате ли? Име на страницата, две стрелкички надясно, име на сайта. Това може да се промени по тези начини. Име на страницата, стрелка, точка, интервалче, всичко. Това представлява тази настройка. Некой, ако му се занимава, както иска така да го направи. Тук просто да се покаже името на сайта, да няма името на страницата. Както и да е. В това поле се въвеждат ключовите думи. От сега ви казвам, с тази безплатна услуга нямате голям шанс да пробиете в търсещите машини. Но все пак може да пробвате. И това е, тук е точно мястото, където се въвеждат ключовите думи, които Google или там търсещите машини да видят и да запомнят вашия сайт с тези ключови думи. В случай аз ще продавам камини и затова пиша камини, котлета и така нататък и така нататък. Може да напиша и брикети. Нали, в момента се ги измислям тия неща, не съм запознат с този бизнес. Важно е да схванете идеята. Тук се пише описание на сайта. Най-ефтините камини. И така нататък. Общо взето не трябва да е много дълго това, нали? Не трябва да пишете текст, страница и половина. 2-3 реда. 2-30 думи някъде са напълно достатъчни. Това нещо description, вижте какво представлява. Значи аз ако напиша сайт и дам да се търси, Google ще ми предложи, понеже ползвам търсачката на Google, ще ми предложи сайтове, които имат в себе си написани ключови думи сайт. Тази ключова дума присъства в техните keywords. И вижте сега какво следва в резултатите. Ето това нещо е дескрипцията на Wikipedia. Разбирате ли? Това нещо е дескрипцията на този сайт, направете сайт.com. Това нещо от тия два реда са дескрипцията на BG Top и така нататък. Ето това нещо представлява дескрипцията. Meta description. Мета описанието на сайта. Така че не се включвайте в някакви там кой знае какви неща, защото е гледен. До някъде и прекъсви многоточие. Бие ви дуспата. Тук не е мястото, нали, да обяснявате кои сте и какво сте и що сте. С две думи. Така, след това тук няма какво да бърникате. Съхранявате и това е. Вече сайта ви е настроен. И най-важното е кирилизиран. Много е важно да бъде кирилизиран. Значи за сега мисля за тази част да привърша.
следващите части ще се запознаем как да си подредим менюто и да го създадем и да го преструктурираме, как да си създаваме страници, да ги свързваме помежду си и така нататък. Само да видя тук да не пропусна нещо. Да. Значи за сега ще сложа край на това видео и в следващите видеа ще продължим поетапно да се запознаваме с особеностите на тази услуга.